кажете ни вие за какво гласувате днес? На първо място гласувам за това да върнем вярата на гражданите на Благоевград, че развитието на града зависи от тях. Второ, гласувам за прозрачност, диалогичност и компетентност при взимането на решения от страна на кмета и на Общински съвет. Гласувам за Благоевград, в който ние и децата ни избираме да живеем и да се гордеем с това. И не на последно място гласувам за работа и достойно заплащане за младите хора, бъдеще за децата ни и спокойни и комфортни старини за нашите възрастни хора. Ако имахте опцията да изберете на машина или на хартия бихте гласували? Разбира се, че на машина, защото това е единствения начин да имаме валидни гласове. Знаете, че през 2019 година имахме над 600 хиляди гласа, които бяха невалидни. Това е горе-долу равносилно на гласовете, които получи първата политическа сила на последните парламентарни избори. Така че изключително съм разочарован от активното мероприятие, което проведоха част от политическите сили през последните дни, но вярвам, че хората ще се ядосат и днес ще ги накажат със своя вод и това ще го видят всички в България. Господин Мекушев, вашия призив към всички избиратели? Излезте и гласувайте. Благоевград може да бъде едно много по-добро място, но от нас зависи. Истинският свободен вод убива купения и корпоративен вод.